ден, колеги, и добре дошли на редовната пресконференция на Българска социалистическа партия. Темата днес е общинското здравеопазване след реформата Москов. Таня Андреева, министър на здравеопазването в мандата на Пламен Орешарски. Кандидата за кмет на Българска социалистическа партия Карлово, господин Пламен Славов. И давам думата на госпожа Андреева да сподели нещата, които трябва да бъдат споделени пред карловската публика по темата, която обявихме. Добър ден и от мен на всички. Много ми е приятно тук да видя познати лица, приятели и нови такива, с които се надявам през следващия мандат, в който нямам съмнение, че господин Славов ще спечели, да може да работи в името на това Карлово като цяло да се развива като така, град, в който всеки един от секторите да работи в полза на хората на Карлово, на жителите на Карлово, по-малко да бъдат обслужвани частни интереси. Вие знаете, че най-болезнената тема от години в България е здравеопазването, поред причини. Основната е това, че всеки един от нас ежедневно, пряко или косвено се докосва до този сектор. И последните промени, които се гласуваха и в Закона за здравното осигуряване, в Закона за лечебните заведения, имам предвид по-конкретно двата пакета, основен и допълнителен, които касата ще заплаща при осъществяване на медицинска дейност в лечебните заведения. Имам предвид листа на чакащите, който вече в България ще започне да се формира. И тук само ще отворя една скоба, тъй като се говори, че това е европейска практика. Това е вярно, но има нюанс. В европейските държави има листа на чакащите, защото лечебните заведения нямат капацитета да поемат толкова болни, колкото има. А в България ще се формира листа на чакащите, защото правителството и здравната каса отказват да заделят финансов ресурс за здравеопазване. И това аз мога да го кажа с чиста съвест, защото по времето на нашия мандат цялата медицинска дейност на лечебните заведения беше платена. И над лимитната, след проверка, разбира се, но тя беше изплатена. Там, където се доказа, че наистина е изработена. И като цяло, аз днес го казах и на едно друго място, в България трябва да се вземе най-накрая решение, и то между всички политически сили. Здравеопазването ще бъде привилегия или здравеопазването ще бъде осигурено право на всеки един здравно осигурен, така както е във всички страни членки на Европейския съюз. И когато някой в години наред е бил добър платец, т.е. внасил си здравните осигуровки, да може да разчита, че в момент, в който трябва да ползва тези свои осигуровки, това ще бъде така. Защото от началото на второто правителство на ГЕРБ, с участието на реформаторския блок и там всички останали в коалиция, те са твърде много, за да ги изброявам, ние слушаме, че ще бъде осигурено качество на здравната помощ, на медицинската помощ, че ще бъде осигурен лесен достъп, че ще има комплексност на медицинската услуга, че ще бъдат защитени и медиците в спешната помощ в циганските махали и ще бъде реновирана спешната помощ. Все добри пожелания, защото на практика днес как стоят нещата в здравеопазването в България. От 1 януари ще има два пакета. Един основен, който ще включва определен брой заболявания, спешни заболявания, онкологични заболявания, заболявания при децата, инфекциозни и заболявания, някои от по-спешните състояния в неврологията. И всички други пациенти или ще трябва да чакат, за да бъдат обслужени в лечебните заведения, или ще трябва да доплащат. Т.е. веднъж платили здравни осигуровки, ще трябва допълнително да извадят от джоба си, за да получат медицинска услуга, на която по конституция те имат право. И по закон имат право, след като са внесли здравните си осигуровки. Това създава няколко проблема в системата. Първо, очевидно, за първи път в страна членка на Европейския съюз, каквато е България, ще има дискриминация по заболяване. Тоест, едни заболявания ще бъдат по-важни от други заболявания.
Второ, за първи път в страна членка на Европейския съюз, пациента, за да бъде лекуван, няма да бъде зачетено неговото право по осигуряване, а ще трябва допълнително да заплаща, защото до този момент такъв регламент нямаше. Системата е солидарна на здравното осигуряване, всички плащат полза, който има нужда. Сега всички ще плащат, а който има нужда, ще трябва допълнително да плаща. Трети прецедент е листата на чакащите, която за мен лично, пак казвам, тя е листа на чакащите, формирана поради недостиг на средства, а не поради невъзможност на лечебните заведения да поемат пациентите, което в крайна сметка как се отразява на качеството на здравето. Тук има колеги лекари, те ще кажат, при изчакване едно заболяване може да се усложни или да хронифицира и след това цял живот да не може да бъде излекуван. Това е много далече от разбирането и на Европейската комисия, и на Генералната дирекция по здравеопазване в Европейския съюз, и изобщо по добрата медицинска практика, това е много далеч от разбирането за добро качество, добра достъпност и още един много важен трети елемент, който се изпуска – навременност. Защото едно състояние изисква определено време, за да се въздейства върху него, за да може да очакваме добра прогноза и излекуване на пациента. Към всичко това, като добавим и лимитите, така наречените делегирани бюджети, но в крайна сметка това са лимити, определена сума, която може да бъде достигната, за да се осъществява медицинска дейност в лечебните заведения, поставя под тежък проблем всички най-вече държавни болници и общински лечебни заведения, защото знаем, че частните лечебни заведения имат и допълнителен източник на финансиране, това е кешовото плащане. Основните болници, които работят предимно с източник от касата, това са държавните и общински лечебни заведения. Като така сериозен наш анализ, по всяка вероятност ние ще сезираме и Брюксел. Говоря ние, партията в чието правителство, аз бях министър, ще сезираме Брюксел, това е, че това е най-лесният път за фалит на общинските лечебни заведения. Високи нива на компетентност, които са поставени, т.е. висок брой специалисти, апаратура, която трябва да бъде закупена, за да функционира болницата, съответното ниво на компетентност. Тежък проблем със специалистите, това е във всички общински лечебни заведения в страната. И тук от мои колеги, които работят в Карловската болница, чувам, че напускат лекари, сестри, което е нормално. Всеки медицинската професия, хората работят и би трябвало да живеят от това. И този проблем все повече ще рефлектира, повярвайте ми, върху кметовете на общините. И затова с всички мои колеги и приятели, които в момента са в кампания, им казвам, ще ви бъде много трудно. Защото не само болницата е здравеопазването в една община, а това и с господин Славов сме си говорили и като депутат, защото той ме е занимавал с проблемите тук на терен община на тема здравеопазване. Това са профилактичните програми на малките деца, на майките, на хората с репродуктивни проблеми. Това е профилактиката, която трябва да влезе в училище и в детски градини, които са общински институции. Това е всичко, което е свързано с специалистите в лечебните заведения, с апаратурата в лечебните заведения, защото общината е принципал. Министерството не може да купи апаратура, освен по европейски програми, по които общините кандидатстват и Министерството на здравеопазване, което е бенефициент и по регионално развитие. В следващия период сме задали да има пари по програмата за селските райони и в образованието за обучение. И всъщност тежестта ще падне на кметовете. И те ще трябва да отговарят и да гледат хората, с които живеят всеки ден в очите и да им обясняват защо в болницата няма специалисти, защо няма апаратура, защо общинската болница, аз съм убедена, че и в Карлово това ще се случи по повод лимитите на лечебното заведение, защото всички болници, общо взето в страната, са консумирали лимитите си месец за месец, някои са изтегли авансово
част от парите за следващия месец и всъщност последното три месеца ще бъде проблем за всички лечебни заведения. И затова на много места вече има сигнали в страната, доколкото чувам и в Карловската болница има риск това да се случи, дано да не се случи, лекарите да получат по-малък процент от заплатите си, не в пълния си размер. Затова кметовете трябва да решават как да поправят грешките, които в момента се допускат на национално ниво. Защото е лесно да се говори против ромите, много е лесно да се говори и за пръстови отпечатъци, за контрол и така нататък, но има два основни проблема. Първото е, че болниците им се плаща за извършена клинична пътека. Някаква цена, определена от някого, някога. 15 години в медицината е дълго време. През това време нараства цените на лекарства, на медицински изделия, на медицински консумативи, амортизационните разходи за апаратурата на лечебните заведения нараства, защото тя е нова, модерна, всички се стремят към това и в Карловската болница има такава апаратура. Но в същото време вътре не е калкулиран труда на лекари, на медицински сестри, на акушерки, на лаборанти, на санитари и на всички други, които работят в болница. Тоест, вие разбирате, че една сума, която вече устаряла за времето си, на голяма част от клиничните пътеки, защото знаем всички, че кардиолози, гастроентеролози, те са се погрижили по времето да осигурят сравнително адекватно заплащане на пътеките си, но голяма част от клиничните пътеки са тежко, неадекватна е цената на това, което се изработва в лечебните заведения. И ако в страната не се направят няколко неща, които ние започнахме по време на нашия кратък мандат, и не можахме да довършим, а това е ново устойностяване на клиничните пътеки, концепция как парите да следват пациента, а не да го ограничават като достъп до лечебното заведение, защото когато лечебното заведение няма пари, как да лекува? И те са търговски дружества, едни други хора го направиха преди няколко години. Докато не влезе в сила националната здравна карта, която ние започнахме да разработваме и вече близо година и половина след нашия мандат тя не вижда още бял свят. Ако не се оправи спешната помощ, за която правителството Орешарски договори 80 милиона, за да може да започне реорганизация, модернизация на спешната помощ, закупуване на линейки, осигуряване на апаратура за телемедицина, което ще рече между екипа и лечебното заведение, в което се транспортира пациента, да има постоянна връзка и да се води екипа в линейката по отношение на реанимационните мероприятия на пациента, докато той да стигне лечебното заведение. От всичко това, което ние започнахме, няма никакво продължение към момента. Единственото, по което работи в момента екипа на Министерството на здравеопазването, това е създадената от нас за първи път национална програма за майчино и детско здравеопазване. По наше време бюджета за годината беше 4 милиона, за половината от година 2 милиона. В България това е тежкият проблем. Всеки следващ смята, че е по-добър от предходния, спира всичко, което той започна и се започва от начало. И много често са ме питали, когато съм пътувала в страната и в мандата, и извън мандата, а защо в България така нещата буксуват? Затова буксуват. Защото няма приемственост. Ще ви дам пример с Румъния, тъй като много често напоследък я споменават. Тя е близка страна. Съседка, общо взето сме стартирали от едно и също положение в здравеопазването. Там всички политически сили са се разбрали по 10 пункта. В най-важните области. Здравеопазване, образование, социална дейност. И който и да управлява, той ги следва. Има ясен път. А тук, в нашето управление, управляващи опозиция, винаги, просто ето така, аз не знам, малко на инат ми изглежда, са на различни позиции. А здравеопазването няма ляво, няма дясно, няма център. Здравеопазването има определени неща, които трябва да се случат, част от които ние започнахме. Разбира се, има още много да се прави, да се работи и да се организира, за да може в крайна сметка пациента да отиде, към него да има адекватна медицинска и човешка грижа в лечебното заведение, след това да си тръгне, ако е в не още добро здравословно състояние, да може да отиде в болница за долекуване, за рехабилитация, където процесът да бъде финализиран, след това той да може да се прибере вкъщи.
при близките си или да се върна на работа и да има едно добро качество на живот. Всичко останало са просто някакви палиативни мерки и смешни мерки за контрол в системата на здравеопазване, както и последния пример с пръстовите отпечатъци, което е незаконно в момента по наш закон и по европейска директива, която определя как се извършва електронната идентификация. Затова е добре министрите да четат и другите закони, не само собствените си в секторите, за да може, защото в момента общественият дух се разбуни за нещо, което просто няма как да се случи. Една идея, която отлитна, но три дена само това се коментира. А да не говорим, че има институции, които и в момента могат да извършват контрол, просто те трябва да работят качествено. Това е Агенция медицински одит, която контролира качеството на медицинската дейност в лечебните заведения. Здравната каса може да контролира работата по клиничните пътеки и разходването на финансовия ресурс, така че има достатъчно институции за контрол и няма нужда да се дават едни допълнителни десетки милиони, за да се въвеждат дублиращи системи за контрол. Говорещи за електронното здравеопазване, ние пуснахме проекта за електронно здравеопазване, обявихме обществените поръчки, още служебният министър го спря и от тогава няма никакво движение. Значи, ако се въвежда индивидуална пациентска електронна карта, която да служи за контрол в системата и най-вече контрол от пациента, т.е. вие удостоверявате какво се случва с вас и дали то се случва, защото вие сте приносител на ключа към системата, тогава абсолютно излишно да се дават пръстови отпечатъци или да се взимат ДНК проби или каквито и други неща да се правят, за да се идентифицира коя е персоната, която е пациент. И следващия етап е може би и лекарите да удостоверяват, че именно те са лекували този пациент. Това са абсурди. В европейската практика не съществуват. И е хубаво, когато се говори за дясно, десните, поне тези неща, да ги знаят. Защото левите ги знаят. Аз съм мисля до тук да спра, за да дам думата и на Пламен, който, освен че човек, когато много уважавам, той стана така, като депутат ми беше един от много уважаваните за мен депутати, защото винаги е бил много активен. И затова съм тук и да го подкрепя. Защото в тази кампания аз реших да избирам хората, които да подкрепям. Защото има такива, които наистина го заслужават и са го показали с цялата си дейност. Ние и с други мои колеги министри и с Драгомир Стойнев сме си говорили много за Пламен, защото особено министър Стойнов тук и покрай ВМЗ Сопот, да. Изобщо с вашия район беше много ангажиран и с земеделския министър и замминистър Румен Гечев и Явор Гечев. Сме си говорили и наистина Пламен е един от хората, които беше най-активен. Вие може би и по-добре от мен знаете, аз ще започна първо с здравеопазването. Пламен беше човека, който успя от Агенцията по ядрено регулиране да така, с по-бързо темпо да придвижи разрешителното за работа на двата рентгенови апарата, на скенера, на ехографа в болниците, защото това е задължително условие при такава апаратура, която има и радиация около себе си. Е задължително условие, за да може тя да влезе в своята функция. Пламен е човек, който успя да подтикне зависещите от тях и по времето на премиера Станишев и на Орешарски за развитие на индустриалната зона около Карлово. Това даде темпо, успя да осигури известно финансиране, което може някой ще каже, че не е много, но така или иначе трябва старт на такива големи проекти. Пламен беше човека, който успя да издейства Карлово да влезе в следващия програмен период като град в програмата за селските райони. Между другото, това не навсякъде се случи. Просто понякога депутатите малко се губят на обществеността, но те са много важна част, защото те могат да отидат във всяко едно министерство и да накарат, да мотивират министрите да работят за съответната община. Пламен заедно и с Драгомир Стойнев, разбира се, и други колеги бяха така мотора, за да се запази ВМЗ Сопот като държавно дружество. Вие знаете, че там
те и сега продължават, много проблеми да има. Имаше момент на успокояване по времето на министър Стойнев, но за съжаление сега пак излизат от малко от контрол процесите там. Ами Пламен е този, който успя да осигури и в училището в Клисура да бъде защитено училище. Всички знаете, че имаше опасност основното училище там да бъде закрито, защото няма достатъчно дечица, както между другото в много други малки населени места, където тези училища бяха закрити. Той не обича да говори, но той е един от хората, които осигуряваше помощ за читалища, за православните храмове. И всички тези неща, Пламен е от хората, които не обичат да говорят за себе си, точно за това аз пък искам да го кажа и затова съм тук. Защото Пламен може и съм виждала как така с при същата си кротост, когато говори, в същото време може да бъде много убедителен и настоятелен, за да се случват нещата. И аз му пожелавам успех. Между другото не се и съмнявам, че Калофер ще избере Пламен, защото Карлово ще избере, защото в същия момент се сещам, че пък и интендантството в Калофер също беше спасено благодарение на Пламен. И така, мога още много да говоря за Пламен, ще спра да те хваля и да ти дам думата. Благодаря ви. Благодарим и ние. Думата сега е на господин Пламен Славов. След толкова хубави неща, може и вие да вземете отношение. Благодаря. Аз най-напред използвам възможността да благодаря на доктор Таня Андреева за тази човешка подкрепа, която ми оказва в случая, в кампанията, в която участвам, и да заявя, че винаги, когато е имало проблеми, засягащи образованието в нашия район, имам предвид не само в Карловската община, но и в Сопотската община, както и в другите общини от Пловдивска област, като народен представител, аз съм срещал нейното разбиране и стремеж да бъдат решавани проблемите, които сме поставили на нейното внимание като министър на здравеопазването в правителството на Пламен Орешарски. Винаги сме се съветвали с нея за нещата, които могат да се случат и които могат да бъдат направени, и част от тези неща, които тя сподели и пред вас, аз смятам, че са напълно реализуеми при следващото управление на нашата община, тъй като ние сме заявили намерението си да работим за достъпно здравеопазване за хората от Карловския край, и то включва както до болничното, така и болничното здравеопазване. Смятаме, че с оглед на вчерашната дискусия тук на територията на Синдикалния дом на културата е напълно уместно приоритет на следващото управление да бъде кадровото укрепване на Карловската болница за активно лечение. И имах възможността вече да заявя, че следващия кмет на общината заедно с Общинския съвет и Медицинския съвет на Многопрофилната болница за активно лечение трябва да усилят тези спешни въпроси, които се нуждаят от обща работа, от намирането на необходимия финансов ресурс и верни и правилни административни решения, за да могат да бъдат съхранени кадрите, с които разполагаме в нашето общинско здравеопазване, да се подкрепят студенти, които са от нашия край, които учат, следват медицина, да бъде подкрепено тяхното обучение, за да могат след това да се изключат договори, било за 5 или за 7 години, и те да останат на работа тук в нашата община. Между другото, това е практика, която се реализира в редица общини в нашата страна, и е напълно нормално и естествено да приемем, че това, което работи като модел на други места, може да работи успешно като модел и при нас. Стига новото общинско ръководство, следващото общинско ръководство да има дългосрочна стратегия за кадровото осигуряване на общинското здравеопазване и най-вече на Карловската болница. В този смисъл аз смятам, че общинският бюджет може да отдели необходимия ресурс, за да бъдат подпомогнати и тези специализанти лекари, които също подкрепени от общината могат да сключат след това договор, за да работят на територията на нашата община. Затова смятам, че с общи усилия на ръководството на болницата и на новото ръководство на Карловската община
Това са въпроси, които в спешен порядък трябва да се осъдят и да се намерят правилните стъпки за тяхното решаване. Общинският бюджет и община Карлово наистина е в състояние да отдели ресурс, който да бъде насочен към тази така необходима профилактика, здравна медицинска профилактика за децата, за учениците в общинските детски градини и в общинските училища, за което каза и доктор Андреева, както и подкрепа, много важна човешка подкрепа, не само медицинска, но и човешка за тези двойки съпружески, които имат репродуктивни проблеми, тъй като в това отношение имаме един положителен опит на съседна на нашата община, имам предвид община Троян, където подкрепата на общината помогна на много такива семейства да се здобият с рожби и по този начин беше изпълнено нещо, което е свещено за всеки един човек, за всяко едно семейство. Нашата община също може да създаде такъв фонд за подпомагане на двойки с репродуктивни проблеми и това, разбира се, да стане не само с възможности на общинския бюджет, но и с подкрепата на местния бизнес и на дарители, които биха откликнали на подобна възможност от страна на новото общинско ръководство. Смятам, че има възможности, които позволяват в рамките на следващите години, на следващ управленски мандат, поетапно да се разкрият допълнителни финансови средства, които да бъдат предоставени на Карловската болница, за да се финансират дейности, които остават извън обсега на клиничните пътеки, финансирани от Националната здравноосигурителна каса. С оглед на всичко това, което описа преди малко доктор Андреева, подобно управленско решение смятам, че също има своето място и също би срещнало широко обществена подкрепа. Заявявам също, че намерението, което ние сме споделили пред Карловската общественост за честно, открито, прозрачно и почтено управление на общината, включва подобен подход най-вече към изразходването на бюджетните средства на общината, на нейния финансов ресурс. И тогава, когато ние имаме необходимата обществена и гражданска подкрепа, както и гаранции за контрол от страна на гражданите на общината, смятам, че подобни намерения и управленски решения ще намерят необходимата подкрепа от жителите на нашата община, от Калофер до Клисура, защото те ще бъдат в интерес на всеки един от тях и на всяко едно семейство, което живее на територията на нашата община. Използвам случая, за да изразя своята надежда, че доктор Андреева ще продължи да подкрепя всички тези идеи, които ние имаме, защото има възможности за привличане на европейски пари, по европейски програми, по проекти с помощта на подготвени специалисти, които ние можем да спечелим и по този начин да осигурим и допълнително финансиране за подобряване на системата на здравеопазването в общината и гарантирането на достъп не просто до здравеопазване, а до качествено образование, така че аз вярвам, че доктор Андреева ще продължи да ни помага и ще разчитаме на нейната подкрепа и за напред. И благодаря още веднъж. Благодаря. Колеги, въпроси имате ли към всички останали, ако желаете въпроси, може да заповядате. Мисля, че с това нещата се изчерпаха. Няма заявки за въпроси. Благодаря ви за присъствието. До следващото ни виждане и следващата ни пресконференция. И аз благодаря. И аз благодаря и се надявам да имам поводи да се връщам в Карлов. Да, много ме са този град. Да. С радост ще ви посрещаме и ще разчитаме на вашата подкрепа. Благодаря. Благодаря ви. Купуването и продаването на гласове е престъпление.